Лора Караджова е една жена на 29, която отново е сама и може да се кандидатирате за сърцето й. Имаш какъв хубав колаж сме ти направили, любовта трае 8 години. 8 години и... Не, според мен любовта трае цял живот. Така? Завинаги. Що вашата сдела? Според мен човек, когато някъде свърши любовта, трябва да търсиш на друго място и така, защото човек без любов не може да живее. Според мен това е най-важното нещо. Без да търсим жълтото, кажи какво стана. Е така, винаги ще питат, ще измислят, ще говорят. Кажи какво стана, защото танцорки се намесват разни. Те хора всякакви от всякъде. Просто така решихме, някакси наистина любовта си беше отишла като че ли. И за доброто и на двамата решихме това нещо много преди Dancing Stars да почне. Така че не смятам, че причината е в танцорките. Да. Хубаво да има. Последния път, като бяхте заедно при мене, като се срещнахме веднъж. Да. Това беше и давно. аз ви убеждавах, че трябва такива хубави гени да се умешат малко и да си имате 2, 3, 4, 5 човека. Да няма нищо лошо в това, но ние не сме единствените хубави гени. Предполагам, че на други места също има добри гени. Нали знаеш какво казва статистиката, че русичките и беличките стават все по-малко, след това не са доминантни тия хромозоми, гени. Какво правим? Хубаво де, какво си говорихте тогава, когато го решихте? Имаше ли повод за това? Човешки повод имаше ли да се разделяте? Някой просто не се чувствахме щастливи заедно. Как 8 години бяхте щастливи, в един момент так накрая, в един момент не. Нещо криеш, нали? Не, нищо не крия. Нещо кажеш някой жълт вестник, просто... той има бит. Имаше ли насилие, така, психологическо или друго? Не ми се влиза чак толкова навътре. Не смятам, че трябва да съм толкова подробна. Просто нали ти казах. Те жълтите ще бъдат подробни вместо тебе. Нека, окей, не ме интересува да си измислят каквото си искат. Просто, според мен, ние сме готини, добри хора и трябва да продължим живота си като бъдем щастливи, а ние не бяхме последните една година, две. Не знам, просто всичко се превърна в един навик, както по принцип става и човек трябва да... Не бяхме все едно. Всъщност може да сме били, защото в крайна сметка от тези 8 години и половина, 5 години и половина живяхме заедно. И някакси битовото победи. Бита побеждава всички накрая. Това е за нас. Бяхме щастливи, имали сме много хубави моменти. Пожелавам на всеки да намери своята половинка, да намери човек, който обича и не знам, според мен в момента, в който усетиш, че нещата не върват, трябва да потърсиш щастието. Само че аз ще направя една математическа сметка на вашите прекрасни животи, Руси и Бели. Ти се хващаш с него на 22, той тогава на колко беше? На 28. Той беше на 28. И точно тогава едни хора би трябвало да се срещнат и 6 години разлика, прекрасна разлика, обич, деца и нататък се завъртат нещата. Сега всичко това готино си го преживяхте. Нали купон беше? Не мога да се оплакваш, не? Да, беше готино. Не те е бил много всичко. Значи, сега обаче ти си на 30, отиваш към 30, нали мога да го кажа? Да. А той отива към 40, нали така? И сега започвате от начало. Така на всяка декада ли ще бъде? Не знам, аз в момента се чувствам много щастлива и... Да не ви да го казваш само, защото те боли сърцето и го казваш сега. То няма как да не ме боли поне малко, в крайна сметка това наистина е било много дълго време, но нали ти казвам, правиме го за доброто и на двамата. Надявам се той да е щастлив също. Как правите с добро на двамата раздява? Да, просто не бяхме щастливи накрая. Защо не бяхте щастливи? Той казва, че седи вкъщи и се чувства стар и вече не му върви кариерата. Това е много лошо, че седи вкъщи и се чувства стар. И ти взе, че го напусна, защото е остарял? Не. Той така се чувства, той това го казва. Аз чувствам щастлива и се чувствам млада. И ти се живее? Да. Искаш да кажеш, че твоята кариера и живот продължава да се върти на пълни обороти? Човек трябва да дързае в живота си, да не чака нещо да стане отгоре. Ти си дързаеш, той? Не знам, питай го. Ще го питам. Ма вече така по-отделно разговора малко става много тъжен. Питай го. Питай го. Досадно ли ти да говориш за това? Често казано, може би за първи и последен път ще говоря за това. Добре, радвам се, че това е последния път. Принципно, много мразя да говоря за личния си живот, защото той си е само мой. Не си е само това, защото вие бяхте много готина двойка, която беше пример за много други деца, много други хора. Няма лошо. Виж колко години сме били. Няма лошо. Няма лошо. Като това да не е най-лошия пример. Не, глупост.
Деца опитахте ли да правите? По някое време не си ли мислите за деца? Не. Мислили сме си за деца, естествено. Това би трябвало да е нормалното продължение на една такава връзка. Това е много хубаво нещо, но просто аз в момента и за момента не мога да си позволя. Може би след една година, примерно. Дело, бъди си след една година. Не знам, това е божа работа, наистина божа работа. След една година какво ще направиш? Тия глупости, моля. Добре, какво? Любовта се връща, какво? Не. Язък тук е малко е тъжно в този момент. Що? Защото двама руси, бели, красиви, нови, чисти, светли, млади и в един момент те остаряха и довиждане. Тия глупости. А новото момиченце, може да го покажете, колеги, ако го имате? Има някакво ново момиченце, което го спрягат сега, не искаме да ти покараме, но спрягат го. Аз категорично казвам, че това не е причината. Ти го кажеш, това е причината. Много готина. Готина е, да. Ще се окаже, че едва ли не тя ти го отнела. Аз не знам, дано той да се чувства щастлив и да се чувства добре. А ти? Аз съм екстра. Сама ли си? Да, защо в някакви женски предания се отговарят на тия въпроси, пък тук не става толкова? Не. Само ще кажа, че съм много щастлива, много добре се чувствам и... Не стига, че не си сама, ами си може би... Имаш си гадже, нали? Не мога да говоря. Ясна е работата. Ти в момента си наистина на върха на кариерата. По колко пъти на седмица пееш? Участие, както го наричаш? В най-силните случаи по 3 пъти, примерно. Имало е повече. Това е кариера, това са пари, това си е готино. Да, доста изтощаващо също, но това е. А той последните месеци, той имаше ли участие някакви? Ходиш ли напред-назад? Да, имало, но най-вече в реалити шоуа е участвал. В смисъл, това е най-основното нещо, с което сме се издържали, се е издържал. Имаше ли момент, когато ти го издържаш? Човешки? Не е имало такъв момент. Мисля, че двамата сме се грижили за нас и за къщата. Той беше много готин в хранително реалити. Каза, че това е на Хампарцумян, на една банка е там мое апартаментчето. В смисъл, че не го е изплатил още. Ти сега го напусна това апартаментче. И къде отиде? В друго апартаментче. Ама твое си или на друго момченце? Не. В смисъл, аз се грижа за това апартаментче. Ти си най-друга къща като модерна жена. Да. Милото. Между другото, модерно. Напоследък не си живяла сама. Общо, той си каза, че 5-6 години си живяла. Да, но доста често съм се чувствала сама и не е чуждо за мен това усещане. В тебе има някаква така сила. Все едно мъжете не са важни. Аз ще продължа напред. Не, важни са мъжете доста. Но много добре е, когато намери някой човек, да намери друг човек, който да се грижи за него. Това е много хубаво. Това не е сериозно. Аз това не го харесвам. Това някой се грижи за него. Защо обикновено мъжът се грижи за жената? Нали, това е любов, хората се грижат един за друг. Но в крайна сметка човек трябва да има силата да се оправи сам живота. Добре, виж колко хубаво. Това е една нециганска реплика, според мен. Не циганска реплика. Чичо Данчо какво каза? Чичо Данчо е щастлив, когато аз съм щастлива и мисля, че сега е щастлив. Така ли? Ти успя да му обясниш всичко наред. Естествено, Чичо Данчо според мен го виждаше това нещо доста време. Ама чакай сега, беше толкова хубава история, любовна и беше позитивна и сега да няма накрая поне една сълза да кажеш. Беше... То не е трудно, то не е лесно в никакъв случай. Ние затова последните няколко години много проточихме това нещо, защото не е лесно да се разделиш с човек, който си живял толкова време. Човешки ми кажи, карахте ли се? Много рядко. Иначе тогава сте седнали един, къде е скучно. Имало е със сигурност такива неприятни чувства, но не сме се карали постоянно. Не сте? Не сме от тия, които сме скандалджи в никакъв случай. Добре, наистина честно ми кажи, изневяра имаше ли? Не бих казала. Не се брои. Стига, това е гадно. Това е гадно. Тук има въпрос, кога ще пееш отново с 100 кила? Надявам се скоро. Петър Иванов. Надявам се скоро. Чакам го да излезне от картицата и направим някаква нова песен. Що ти не вредеш там? Не, аз не мога да се заточвам в някакви такива предавания. За пари? Не. Сама ли си издържаш в момента? Никой не ти помага. Сама плащаш квартира, сама си караш колата, сама си пиш бензин. Верно ли? Да. Това е една от малкото българки, които го правят сами. Аз твърдя, че не, че сега всички се обидят, че скочат да ми доказват нали обратното. Защото по принцип повечето българки търсят някой друг да ги издържа.
Обаче, в крайна сметка, не Какво така мислиш за човек тия трябва да е. българи? Не знам. Не знам. Не ме кефи това. Това е ужасно. Да. Някой да ти сипва бензин в колата. Не бива така. Тъпо да разчиташ на някой друг. Смяташ ли, че загубиш житейско време? Тук един човек се шегува, че по принцип любовта трае 3 години или 7 години, а ти се прецакала с повече години в тази любов, 8 и нещо. Не, в никакъв случай не съм се прецакала, нали ти казвам. Ние Загубихте житейско време. Аз имах ни приятел 9 години, сега красива жена. Дано Живя. да ни е дълъг живот. Ами той не е много дълъг, той си е дълъг колкото е Дано нормално. да продължи повече, отколкото нормалното. Тя любовта е някъде между 20 Не съм загубил в никакъв случай житейско време, напротив. Ние се разделихме, дори за последно бяхме на един остров и това бях последните ни дни заедно и много си изкарахме. Това е вече... да стане разговор. На кой остров бяхте? Къде? Гърция? Не, бяхме в един остров в Африка, Капо Верде. Така ли? И там се опитахте за добрите или... Не, още преди това бяхме решили да се разделим, но просто... така отихме за последно, да се изкефим. Екскурзия с някакъв очакван край. Очаквам, да. Че ще се разделят. Чудя се как когато двама човека се решили да се разделят, пък са на остров, пък как се целуват, как се прегръщат. Има ли го този момент? Бяхме приятели. Отивате на остров като приятели. Бре, вие сте много богати, аз с гаджета да не мога да отида на остров, пък вие се разшивам се. Сега, искам да Да си говорим за нещо друго. Добре, да. Много за любов в бъдеще време. Това беше темата, след като свършим с това нещо. А сега на къде? Творчески планове за Лора Караджова. А сега на къде? Очакваме, мисля, че от доста силно лято ще изкарвам 2 нови песни в скоро време. Едната ще е с едни двама популярни хип-хоп изпълнители. Това те прави щастлива, виждам, да, че така грейвате. че ме прави щастлива. Ти си професионално така вече... Смяташ, че работата е по-важна от любовта, нали? Не. За мен любовта е най-важното нещо. Но пеенето ми оставя огромно удоволствие и ме зарежда. Не предвиждаш бързи сватби, резки движения в личния живот? Що? Има нещо. Не. Има нещо. Нищо не се знае в живота. А според мен, той ти е остарял, обеднял ти е човека, Дело Милия, оплешивял лекичко. Глупости, не. Ти си казва, айде, аз съм на 30, няма да занимавам всеки 40 години. Виж го на какво прилича, смисъл много е готин, не може да кажеш в никакъв случай, че е остарял. Да, той между другото въобще не остарява. Да, той си много готин. Като си е готин, що го изпусна? Не съм го изпуснала. Ти го даде просто. Не ти трябва. Глупости. Не мога да повярвам. Това е грубо. Не е грубо, просто не мога да повярвам, че една хубава история се свършва. Това не ми е хубаво. Освен това, той си ми казва, не съм достоен за нея. Това е също. Това са много силни думи. Не би трябвало да ги казва. Да не би пък да има творческа конкуренция между вас. Мисля, ти пееш, той не пее. Нека си да се потиснал от това. Аз не съм го усещал по този начин. Не знам. Трябва да питаш него. Какво ти казаха? Ние пак натам отиваме. Дай си. Нещо посветено на тая любов, нещо, което се казва 8 години и половина. Няма ли да доста чалго ми звучи. Да. Или сега да направиш едно парче, което се казва другата си вземе такси или нещо такова. Ще направиш да напишеш такъв другата си вземе такси. Вземи си такси. Ох. С кой ти се пее, като не казваш с кой ти се живее, кажи с кой ти се пее. Пак ми се пее с 100 кила. Защо? Защото е готино. Добре не се получават нещата. С абсурд ми се пее много. Да, всеки би искал да пее с абсурд. Аз съм пяла и продължавам да пея и много ми се иска да направим едно силно парче с тях. Да. За какво мечтае Лора? За щастие и любов. Щастие и любов. Глупав отговор сега в крайна. Пътувания, готини места. За мир. Чистота. Последно, наистина няма да досаждам, какъв мъж търси да направим обявата за Лора Караджова? Търся, не пушиш, не пиеш, да не пуши, да не пие, такива неща. Шегувам се, разбира се, ама е хубаво да кажеш сега. Да не стана нещо, си обърнал резбата, нещо да стана. Въобще да си намразил мъжете изведнъж. Не съм обърнал резбата със сигурност. Това звучи успокояващо. Благодаря ти, извинявай, ако съм бил много нахарен, не искам да влизам толкова дълбоко, но все пак след 8 години човек трябва да е наясно къде са сбъркали неговите кумири, за да не бърка и той. Вие все пак бяхте пример. Човек се учи цял живот.
има неща, които никога няма ги направя отново и така. Какво ще правиш до вечера? Мисля да се прибера си почина малко. Има един купон там на Раковска. Да, разбрах. Ако нещо ми се излиза, ще се обада. Всъщност, това е щастливия край на един нещастен разговор. Благодаря ти много. Що нещастен? Тук се смяхме. Не, аз се чувствах неудобно за това. Иначе ти си беше. И аз благодаря.